Казвам се Симеон Юрков, на 25 години от град Пловдив. Част съм от екипа на Iceman Racing Team. Състезавам се с картинг от вече 13 години, а през последните 7 взимам активно участие в чемпионатите за издръжливост. Аз съм Делян Машинков, на 19 години от град Пловдив. Занимавам се с картинг вече от 10 години. Здравейте, аз съм Любомир Гърков от град Пловдив. На 22 години съм. Занимавам се с картинг спорт от 14 години, като професионално се занимавам от 12. Имам 3 световни първенства, а през тази година ме очаква и четвъртата. Като най-старши пилот в отбора съм този, който скутява, води и поема тежестта, когато моментът го изисква. Карам в републиканския шампионат, също така в ендюранс шампионатите. За себе си смятам, че съм доста скромен, на места прекалено скромен, но когато трябва да се говори на пистата, определено показвам това, което трябва. Имам 4 световни зад гърба си. След 2 седмици предстои 5 световно. Въпреки че съм най-младият пилот в отбора, останалите отборници ми имат пълно доверие и уважение и според мен сме един доста добре стикован екип. В критичните ситуации знам, че мога да оправя положението. Не защото съм най-добрия, а защото знам какво значи отбор. Имаме доста постижения като отбор до момента. Надявам се и това състезание да покажем защо имаме тези постижения. На това състезание и на всички, които следват, се надяваме да покажем всички умения, на които сме способни и да продължаваме да печелим. Много слабо е!